2 ме пъхнаха в казан с вряла вода. Плътта ми тлее и гори, кожата ми е покрита с мехури, а болката е толкова нетърпима, че не мога да спра да крещя. Имат огромни екрани, на които се вижда всичко, което става в рая. Мъчи се и умирай от завист. Гледай екрана и страдай. Стори ми се, че го мернах там за миг. Играеше голф или крикет или нещо подобно. За момент видях усмивката му в едър план, а после показаха как една двойка прави любов. Веднъж след като току-що бяхме правили любов, жена ми каза: от 7 години си при тях. Рубуваш им, носиш си работа всяка събота и неделя. А сега, когато дойде моментът на истината, няма да те повишат. И знаеш ли защо? Защото не те бива да се уреждаш за това. А я вземи Катценщайн, например. И аз го взех. Цял живот това правя. Вземам Катценщайн за пример. Исках да се изкъпя, но се оказахме без топла вода. Бойлерът се беше повредил, така че си пуснах един студен душ. Обзалагам се, че бойлерът на Катценщайн е на слънчеви батерии. В гимназията не ми стигна успехът да вляза в специалната паралелка за надарени деца. Майка много се разстрои, изплака си очите и каза, че няма да прокопсам. Опитах се да й обясня колко трудно се попада там, че само 10% от децата успяват, само най-умните. Срещнах Мириам Катценщайн в магазина днес. Въздъхна мама. Нейният син е влязъл. Нима синът на Мириам Катценщайн е по-умен от моя? Друг път. Просто е по-оправен. А ти искаш да ме довършиш, да ме вкараш в гроба без време. Накъдето и да се обърнах, там беше той, за да ме сравняват с него. В училище, в махалата, на улицата, на работа, навсякъде. Катценщайн, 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 Катценщайн. Хем да речеш, не беше някакво чудо. Средностатистически тип, а не някой гений или велик атлет. Даже не беше и кой знае колко буден. Същият като мен, само че малко по-маневрен. Малко по-напред в това, малко по-напред в онова, и в 5-то, и в 10-то. Ад. Сам взех решение да напусна работа. Това ми коства много скандали с жената, но накрая и тя се нави. Преместихме се в друг град, надалеч, и аз започнах да работя като застрахователен агент. Потръгна ми. Цели 7 години без Катценщайн на хоризонта. Нещата започнаха да се нареждат. Роди ми се син. Швейцарският ми дядо почина и ми завеща цяло състояние. На връщане от Базел го видях да седи в бизнес класа. Когато го забелязах, вече беше твърде късно. Самолетът потегляше по пистата и знаех, че няма мърдане цели 5 безкрайни часа. До мен седеше един равин, който не спря да дрънка, само дето аз не чувах нито дума. Цели 5 часа очите ми бяха залепени за тила на Катценщайн. Вгледай се добре в празния живот, който водиш. Ти си куха черупка, не човек, нямаш ценности. Равинът се разпростря върху греховете ми, като тук-таме в проповедта си разфаше и по някой цитат от Тората за цвят. Пинах портокалов сок. Катценщайн си поръча Джак Даниелс. А я вземи, например, каза равинът. Не, благодаря. Скочих като ожилен и се изстрелях към опашката на самолета. Стюардесата ме помоли да се върна на мястото си. Отказах. Скоро се приземяваме, господине. Настоявам да се върнете на мястото си и да закопчаете предпазния си колан като... Тя вероятно щеше да каже като останалите пътници, но онова, което зърнах в очите й, беше Катценщайн. Натиснах ръчката и напънах вратата с рамо. Бях съвършено спокоен, докато политах навън и оставях зад гърба си целият този кошмар. Самоубийството все още се брои за ужасен грях в задробния живот. Молех им се да се опитат да ме разберат, но не щяха и да чуят.
изкочеха към Ада. Егона и Катценщайн. Той и другите пасажери ми махаха от прозореца на туристическия автобус, който ги караше към рая. Самолетът се разбил при кацането си около 15 минути след моето скачане. Рядко срещана повреда. 1 на милион. Де да се бях стърпял и да си бях останал още малко на мястото като останалите пътници. Катценщайн, например.